Здравейте, YouTube! Здрасти! Това съм аз и Виктор. Сега ще ви покажем животно.com. Съжалявам, аз се намаля. И те остай. Това е животно.com. Вижте. Влез в парти за всички. Чакай малко. Така се пише. Вижте. Животно.com. И това излиза. Направи се живот. Имитирате сам. Може да си видите акаунт, обаче както искате. И после да пишете парола и готово. Тук си храните животното. Тук има жълтици и минис. Те са яски. И къснят. Да, те са не са купуват. Тук има мол, тук си купуват и купуват си всичко. Дрехи, вета. Тук стирим. Вътре, кое е парти да вляза? Парти за всички. Парти за всички, ето. Влизам. Тук пишете ви. Ти си монстър, бе. Ами, сега аз пишем тук песни. И тук можете, като сте в паркта, пишете. Ще какво става. Викторе, ела променяш и ти как пишеш. Аз не знам. Аз да пиша монстър. То ли сте? Да. Кажете YouTube. Кажи то. Сори. Излагачи. Все пак имам пица по български. Те зъби ще ги удари и всички ти ще паднат. Задари. Позитивно тази песен свърши. Да пусна ли Романица и Янчев? Да. Това свърши. Добре, не. Не. Ай сега. Едно ще снимаш. Да бе. Те. Ще малко ще усиля. На мен ли вика, бе? Какво се залепи? Знаеш сега, тук можете да станете гаджета в реал и може тук да се ожените, нали, само в играта. Се разпя.
Много съм добър! О, мерси! Добре, айде им говорим за твоята колодия. Напиши аз I love club. Всеки ден се размия така. Има две неща. Може да си намислиш? Чакай малко да обясня на хората, бе. Това е една поличка. Айде! Кой има винаги помощи? А само две са. Ти смея всеки ден. От първа. И това беше всичко от нас. Чао, YouTube! Утре кажи чао, YouTube! BS. Бай, бай!